Здравейте! В днешното мини ще поговорим за някои от правните въпроси около блокчейн и криптовалутите. Тук няма да се спираме на основните аспекти на технологията. За това е писано и говорено много. Ще разгледаме основно правните аспекти на тази технология, която е замислена като нещо, което не трябва да се регулира. Уви, това няма да остане задълго така, особено с оглед темпа, с който тази технология набира популярност. Въпреки че блокчейн технологията е замислена като отрицание на държавната намеса, банките и посредниците, е въпрос на време блокчейнът да попадне в законите. Това вече се случва с виртуалните валути, които са най-популярното и комерциално приложение на технологията. Разбира се, блокчейнът би могъл да намери и други практически приложения, като например сделки с недвижими имоти, сключване на смарт контракти, водене на регистри, обезпечаване на доказателства и други. Но най-разпознаваемото приложение остават виртуалните валути, най-популярен сред които е биткоин. Бързината на трансакциите и на сетълмента, елиминирането на посредници и липсата на банкови такси прави виртуалните валути привлекателни както за инвеститори, така и за обикновените ентусиасти, които търсят алтернативи на традиционната финансова система. Въпреки тези предимства, виртуалните валути крият и някои опасности. Поради техните специфики, те могат да станат обект на различни злоупотреби, като изпиране на пари, финансиране на тероризъм, укриване на данъци и сделки с оръжие и наркотици. Затова държавите се опитват да се възползват от тази нова технология, като обаче въвеждат стриктни законови изисквания за нейната регулация с цел да намалят риска от тези дейности. За първи път у нас бе въведена дефиниция за виртуални валути с промените в закона за мерките срещу изпиране на пари. Според нея, това е цифрово представяне на стойност, която не се емитира или гарантира от централна банка или публичен орган, не е непременно свързана с законово установена валута и няма правния статут на валута или на пари, но се приема от физически и юридически лица като средство за обмяна и може да се прехвърля, съхранява и търгува по електронен път. Тази дефиниция е сложна, но на практика се свежда до следните основни характеристики. Виртуалната валута има такава стойност, каквато хората приемат. Тя не е издадена или гарантирана от държавата и не е законово платежно средство, но може да се търгува и да се ползва като средство за обмен по желание на страните. Всъщност, кой има задължения след промените в закона? На първо място, това са лицата, които предоставят услуги за обмяна между виртуални валути и признати фиатни валути. Тук става въпрос за така наречените криптоборси, на които може да се осъществява обмен между крипто и фиат. На второ място, задължения имат и доставчиците на портфейли за съхранение на виртуални валути. А Влади, всъщност какви задължения имат тези лица? По силата на закона, доставчиците на услуги с виртуални валути трябва да съобразят дейността си с общите изисквания на закона, като например извършване на проверка и идентифициране на действителните собственици на клиенти и юридически лица, изясняване на произхода на получените средства, съхраняване и разкриване на информация на контролните органи при съмнение за изпиране на пари, изготвяне на оценка на риска, приемане на вътрешни правила за контрол и предотвратяване изпирането на пари. Има ли нужда от някаква форма на регистрация? Добър въпрос. Лицата, предоставящи подобни услуги, имат задължение за вписване в публичен регистър, който се води към Националната агенция по приходите. Вписването в регистъра ще се извършва при условия и по ред, определени от наредба на министъра на финансите, която предстои първо да бъде приета. Това се дължи на стремежа на държавата да облага данъчно сделките с виртуални валути. По-настоящем за тези дейности в България не е определен контролен орган, който да осъществява надзор като финансов регулатор. Очакванията са това да бъде Комисията за финансов надзор. Към момента обаче имаме само регистъра в НАП, който е за целите на закона за мерките срещу изпиране на пари. Тепърво предстои да видим в каква посока ще се развие законовата регулация на виртуалните валути и блокчейн. Има най-различни примери по света и в Европа. Някои държави избират по-рестриктивен подход, а други по-либерален. Най-важните въпроси, които остават са: ще бъде ли тази дейност лицензирана и какви са данъчните аспекти на сделките с виртуални валути? Останете с нас и ще разберем.